И здравейте хора, аз съм Селян и днес ще ви кажа за един филм, който гледах наскоро, май преди месец. Филма се казва Код 211. Този филм е от 2018 година с Николас Кейдж. Във филма се разправя за едно момче, което го тормозили в училище и него го обвиняват за една случка в една туалетна в училището. То се е било защитило, но те го обвиняват, че е набил друго дете, а те не го бият. И училището го праща да стане пасажир на едни полицаи. Полицаите го вземат като негов пасажир. И всичко е било нормално, докато не става един много опасен обир на една банка. И това е от общия сюжет на филма. Филма е от 2018 година, може да се намери с българско аудио в Замундата го има. Препоръчвам много да го гледате, защото е много интересен този филм. И това е общо взето. И така. Това беше всичко от мен. Надявам се този клип да ви е харесал. И ако е така, пръснете един лайк. Абонирайте се за канала ми с камбанка. Натиснете бутона абониране и до него камбанката, за да получавате известия, когато качам ново видео. И т.е. всеки понеделник качвам ново видео в този канал. Линк към моя инстаграм профил ще има долу в описанието. Имам инстаграм профил. Линк в описанието към него ще има долу в описанието. Линк към моя Gamers канал, там както ще ме гледа в другия ми канал, който е Gamers, ще има линк долу в описанието. Накрая на клипа оставям кръг, че финален екран се нарича това нещо. Аз бях Стрелян и до нови срещи. Чао, чао!